А сега ви предлагам да разхладим политическите страсти от тази седмица, защото имаше много такива, с хубава музика. Световно известното италианско трио Il Volo пристигат с три концерта у нас. Подробностите от Петя Дикова и оператора Константин Димитров, които се срещнаха с звездите от Верона. Те са били на една сцена с Барбара Стрейзанд, Пласидо Доминго и Андреа Бочели. За мен е удоволствие да предам най-искрени поздрави от всички ваши почитатели в България. Какво бихте им казали? Бяхме в България миналата година и никога няма да забравя този концерт. Не очаквахме, че античният театър, това прекрасно място и публиката, нашата публика ще ни посрещне по този великолепен начин. Това е една от причините всеки път, в който планираме световно турне, да казваме на менеджерите. Трябва да отидем в България, защото те ни обичат и ние ги обичаме. Il Volo разказват, че един от най-незабравимите моменти в кариерата им е срещата с папа Франциск. Направихме си селфи с папата. Казахме му: папа Франциск, може ли да си направим селфи с вас? И той каза: да, не се притеснявайте. Взехме телефоните и се снимахме с него. Това е папата. За нас той е много важна фигура, а и той намира начин да остане близо до младите поколения. Триото идва в България с най-новата си програма Il Volo пеят Мориконе. Много сме щастливи да пеем тази изключителна музика и да прибавим към репертуара си тези великолепни саундтрак песни. Те са останали в историята на италианската култура през магията на киното. Мога ли сега да ви помоля за отговори на няколко блиц въпроса? Последният път, в който някой си забрави текста. Случва се постоянно. Но се покриваме, помагаме си на сцената. Кой от вас е винаги гладен? И тримата. Гладен ли? И тримата. Кой може да готви? Иняцо. Единственият и неповторим. Кой е все още свободен? Цялото интервю гледайте в предаването тази неделя. И вие може да видите и чуете Il Volo на живо в Пловдив на 11 юли и в София на 13 и 14 юли. За тази сутрин Петя Дикова. Момчетата от Il Volo отговаряха с дигане на ръка. Кой иска ваканция, смятам, много деца ще отговорят така. Лятната